Хора, ето ме, пидеш 20. Вече ама сега Това БМВ, ето го БМВ-то ми. Ето банзи, сангатам бакарци. Аз съм карамбашо, пане мараварци. Абумбанци, шоколанци. Ето хора, влизам. Златко! Дразниш се. Присъ! Дразниш се. БМВ мафия, ако сте БМВ, Ембапараста, Тайше, БМВ Гуншут, БМВ мафия, ако сте... Моля аз да карам автомик. Аз на трети, четвърти ще си оправя стаите, всичко ще оправя. Ние вкарахме това пералнята и новите работи в другите стаи. Новите Като си дойде, ти много чистини за тази сватба. Всички ти къш. Основно почистване. Аз си отивам, аз сега на трети и на четвърти ще си почистя, на пети ще почистя вкъщи, а ще съберем багажа, ще си взема билетите. В 3 часа ми каза човека, в 3 часа ще ги взема и готово и тръгваме на 6. Ще взема и този телефон да имам. Ще си стегля някакви игри. Това е твой ли? Да. И другия и този е мой. Откъде го взе? Откъде го взе? Откъде го взе? Виж камерата ли са сега? Виж ма да се свиквам сама да се чистя. Не моите. Ето виж се. Виж ли най-манги. Ама ще сладна малко. Моля се, искам да видя. Искам да го видя. Моля се. Ще го щупя. Няма да щупя на дерева. Няма да го щупя наистина. Играй си колици. Играй си колици. О, порязах се. Тези стъклатка. Не дей, защото има стъклатка. Си поискала се на чистина. Такива се. Сам да го видя. Ще се порежеш отзади. Ще ти влезе стъкло в пръстици. Няма. Ма да види камерата отгоре. Айде да види, защото сега ще го Ще побърка. имаме телефона. Не пипай. Ще се пореже отзади, малило. Ари, давай по-бързо. Не го дръж отзади. И какво правиш сега? Ще ми развалиш камерата, ще разваля мозъка. Няма да снимки, Де да правиш снимки тук е? Какви са тези снимки? Това са стари снимки. Черни снимки. Чакай да видя тук. Аз мога да ги... Не, няма да го триеш ти. Аз мога и с това с ногти. То не е за ногти това нещо. Стига. Чакай, ма. Абе, ти не можеш, ма. Чакай. Аз се нарисувах днеска. Не може да се изтри, а? Изтри са, виж. Изтука на ръцете, виж. БМВ, мафия. БМВ, шанкови. Банкови, банкови. Шика, банкови. Тикарати. С мокра кърпа? Да, ето ела, виж. Че даже приличам на нос. Или Магдалена, Габи, Симона, или Жил. Ето виж, ще стригна. Изтрих колело черно. Да. Баба, искам гланичката ми. Сега гланичка ще Дай ми гланицата. Дай ми го. Моя принцеса. Моя принцеса.
princess, моя принцесса, моя принцесса, моя принцесса. Марлю! Атева, буква Атева. Ай, майка. Представя. Атева, буква. Дена слава стар, Господи! Бягат спалнята ми, бе, батка. Аз не съм ти батка. Батка, стопатка, миеш газа, огубах в газа. А черния гъз да ми ядат, само като спи гъз. Ще бъдеш пиличка. Ще бъде булка. Ела, ще те направя най-хубавата булка на света. Да видим какво ли има тук. Твоята корона, корона. Това е твоята корона. Това е роклята на бобчето. Бобчето ще облече. Да, ще. Госпожо. Мака ми косата! Данчо! Соски на чудото и чулаката халяда сте пели. Халядано? О, добре. Моя принцеса. Моя... Излезе сега бягалнята. И аз се отивам да си направя малко, да се измия. А кой ще е при мене? Мартакината ми Станка. Леля ми. Скъпа, какво правиш? Вече ми липсваш. Какво правили? Опитвам се да смъкна с поръчките на бахарто утре. Свали си краката ли? Но имам помощници. Какво си поръча? Какво ли? Исках всички купли да са с булчински рокли. Много хартовата рокли. И съвсем не й даде. Всичките купли да останат вкъщи дрипави и мърляви като капелящи. Затова аз си казах добре ще ушия булчински рокли за всичките ти купли. И сега това правя, Керин. Шия роклички. Не плачи, Юлия. Дъщеря ти прилича на теб. Вижда, слушай. Искаш ли да дойда? Ще ви помогна. Не, Дълго. ние шием. Никой не искам да ми пипа меката коза.